Отче наш, който си на небесата, да се свети името Ти, да дойде царството Ти, да бъде волята Ти, както на небето, така и на земята. Дай ни днес насъщния ни хляб и прости ни дълговете, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави ни от злото. Laudate Dominum, laudate Omnipotente, laudate Dominum. Jezus Chrystus, moja Gospode, Alleluja. Obliczamy, Те влизали в водата и той ги кръщавал. Нали? Това беше знак, един знак, че искам да се обърна, искам да съм нов човек. Вярваш ли в Светия Дух, Светата католическа църква, общението на светите, опрощението на греховете, възкресението на телата и вечният живот? Това е нашата вяра. Това е вярата на църквата и ние се гордеем, че я изповядваме в Исус Христос, нашия Господ. Амин.